Ако не е съвсем в края, където вече като се премести да има дупка? Не, няма да има дупка. Ще трябва пак едно обемето... Колко вязо трябва да ги премести? Не, идеята все е, още не трябва, обмисляме. Въпросът е, че в момента тука, това е на ръка. Имаме проблем с това, че радиатора излиза доста напред. Искаме да изнесеме корниза по-напред, за да пърдето да мине отпред. Иначе ако сложиме пърде, пърдето е така, ще прави един завой и тук ще прави... Добре, кажете колко можеме да ги отрежем, да ги фантираме, само да лакираме. Това също е вариант, да. Tell you what to do. Hey, need to pay your dues. Oh, don't be wasting any precious time now. Шкафа, ниша. Ниша, там дупчетата в ламперията. Има една шкафче с две вратички. Да, бяло трябва да е. Мисля, че даже това е ти си го правил за гардеробното и аз съм окей с нея. А корпуса късно го прави? Ти там почти май нямаш корпус, само да ти кажа. Не знам къде има корпус. Ми нямам. Имам една ламперия и имам едно горно шкафче с един 4 жалушчета малки. То не на плота да е с такъв профил. Плота да е с такъв профил, да. И пак да е лава. Мисля да е малко по-като свободно стояща, не като отграден шкаф, да. И сега ние трябва да решим обаче горният цвят, бялото, то си е, какво му е бялото на горния шкаф? Ами аз мисля, че е като амперията, само че... А, окей, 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 да. Заради това. Черни са ни дръжките. Черни са ни дръжките, най-вероятно и дръжките на кухнята ще са черни. Да. Нали, имам... Ами... Не знам, за мен този цвят е по-добър от този, който. Здравейте! Добре дошли в новия епизод на Студио Шкафа. Днес съм цялата есен, специално за вас. Няма нищо специално за вършене в днешния ден. Да бъдете свидетели на един нищо специален ден на интериорния дизайнер. Пък да видим, то все се случва нещо. Например, нищо специално, имахме среща с Милко, който изработва мебелите на къщата в Леденик, защото сме на следващ етап, в който трябва да се уточнат корпусите на някои мебели, които предстои да бъдат изработени и доставени. Защото движим се стъпка по стъпка напред към победата. Обаче, междувременно, се сетих, че тази маса не се сетих. Той се подпре, аз му казах, внимавай, че плота не е хванат. И той каза, защо не е хванат? И аз казах, ами няма кой да го хване, защото... И сега той отиде до колата да си вземе винтоверта, така че ще бъдете свидетели на нещо революционно. От 2019 ноември до днес, 2 години, този плот стои така не е хванат и аз на всеки казвам, внимавай! Край. То на 2 на 3 сантиметра. Понимаеш ли ме? Модернистична работа. Добре, и те се правят с прорези, а не с някакви подлепки. Да. А-а-а. Според мен. Добре, благодаря за уточнението. Трябва да ми кажеш и за антрето. Някакви работи. За антрето сега ще ти кажа. Моля ви, моля. Вратичките, дето се допират, едната ще свършвам на такъв ламел, другата ще свършвам на дупка, за да си седи отпред. Мхм, мхм. Нещо и ще ти го покажа. А, нещо е такова, не? И ще седнеш, ама ще си като наказан в този гардероб там. Ще е малко да е прав си. Благодаря. Обичам да съм права.
80 000. Така. И тук това нещо, всичко колко остана? 1,40 мисля, че стана. Ми так, моно, 2,70, не е ли малко много? А, кое много. То може пак да си е с 3 врати по 47 см. Ама стават малки. Или може това с рафтовете да го става 60, а тия да ги разделим на 2. Ама защо трябва да е с рафтове? Защото той нали иска си прибира някъде прахосмукачка, гладачна дъска и препарати. Може само тук горе да е с рафта, тук да е без нищо. То отгоре трябва да е с рафтове, то няма как да е без. Е ясно, ама ти поне до 1,60 м. Трябва да даже не знам да изправиш гладачната дъска, ако ще прибираш там. Или да, няма къде друго. 60 и остава другото за... И остава 80. Остава другото, може с две врати. Може да са 2 по 40 и то ще си 80 см. Доста прилично да си... Ето тук, 2 по 40. Защото то ще бъде 80, 80, 60. В смисъл пак има повторяемост. Ами... Ако трябва, ще го укрепа. Да, да. То той ще ти каже. Той ще ти каже, да. Защото ще трябва да може да издържа тия килограми. Да. Всички да ти е силата! Ето ти, това е малко по-жълто, по-натурално, това е по-избелено. Не ми се лъзи. Въобще. Бре, айде това да ни е отправната точка. Да, ние тази покрана. Да, защото това е малко по-светличко. И то не му пречи. На това седи още по-газарско, май не го питаш. Трябва да отидем до апартамента на Мария. Малко се забавих с срещата онлайн, която бях предвидила и забравила. Но всичко мина. В крайна сметка отиват да вземат размер за душ кабината и аз много искам да присъствам, защото има един много сериозен въпрос там с прага, който трябва да обсъдим. Трябва да се беше разтребено. Ние не искаме да гледаме разтребено. Мисъл, само ако се събират, отвътре като се влезе, просто е така да се допра до тука, дори да не е до края. Въпросът е, че пак ще стане тип кабинка. Ето е тази, примерно, страна. Само, че там е много нисък трегера на банята. Mm-hmm. Това е статичното, това е вратата. Сега е при отворено положение. Тоест, тук имаме тази... Тази лайсма отгоре. Да, това са количките на... Говорихме, че това не се отваря. Като го отвориш и тук трябваше това да го изкарате напред, за да остане тук отзад дупка, като го отваряш, да има на къде да легне и да се подпре. Помниш ли? А, да, добре. Гърваме това, че всъщност поддава е това нещо. И хванато така. Ламперия също е фугирана. Добре. Остана само трето тук, където дърво с към дърво, да си го фугира. Пичка. Дървена. Добре. Нещо не е много лъскаво, да. Добре. Служил съм кабелите. Обаче според мен съм служил трансформатор да е тук. Ако го прекара през картон. Еми е там, ще го захрани от тази страна и тук, той му е кабел от тази страна, ще го прехвърли, ще го захрани и тук. И да не е фиксирано по никакъв начин дървеното плотче горе. И просто ще се отвори едно прозорче в гипсокартон, което ще остане отворен. Няма да се затваря.
Андрей, примерно, ще прекара кабела или там, който ще го прекара кабела отгоре, ще си се направят връзките, ще се мушне трафа в това нещо то и ще се затвори с дървото. Без това, за да може да се дърпа. Да. Лошото е, че ние, ако тръгнем изобщо да ги изнасяме пред предето, те отиват на 20 см да започнат. В смисъл, то за отдалечава от предето, от прозорец ужасно много. Ими да го, ако можете да го намалите с 5 см, ще ни спечелите 5 см да ни излезне пердето напред. Ще трябва после да го кантираме и на ръка да лакираме самия кант. Квадратчета, които ние да ги подложим там, където ще се хване корниз. Това няма да се вижда, защото отгоре ще е метала. То ще го затваря, да. И дали ще са по-вляво, по-вдясно, вече ще са на месец по-рема на него. Ще го сложим? Да го сложим. Или ще го бележиш? Що? Има стар детски спомен. Стар детски спомен, в който огледал, счупил огледала и имал 7 години нещастна любов. Коя е най-красива на земята? Ти, Миглена, дорогая, ти си най-красива на земята. Мигленачка, дорогая. Идеята е, че искаме да е център на стената. Добре. И е така, 5 см над корниза. Добре. Да направиш едни, не знам как ще ги закачиш обаче. Ще трябва да е с някакви гениални шишове. Отивайте на там. Да е примерно 4 см. Колкото е това, това колко е? Като ето това. Това е 3. Значи да са 3 см дълги. Исках да споделя нещо свързано с истинския смисъл, с контекста на дизайна, защото така, буквално това е усещането ми, когато излезнахме от този апартамент, че всъщност най-добрият дизайн, най-доброто изкуство е това, което разказва истории, което те пренася в светове, което ти носи емоция само по себе си. И всъщност наистина най-запомнящите се творби са тези, които провокират емоция, но емоцията неминуемо се провокира, ако има история зад нея. И съм супер щастлива за това, че в по-голяма част от проектите, които правим, не мога да кажа всичките, защото не съм идеална и така, не винаги нещата са по най-добрия начин, но когато са такива, когато сме постигнали наистина ефекта нашата работа да разказва история е толкова удовлетворяващо и наистина ме кара да се чувствам, че определено оказваме влияние на средата, в която живеем, макар на микрониво. Наистина това е смисъла в творчеството, в дизайна, в изкуството, когато успеш да постигнеш да предизвикаш емоции в хората, особено пък положителни, е още по-хубаво. В самото първоначално задание на Мария, тя харесва този тип интериори, в които има много детайли и това е нещо много близко до сърцето ми, както съм ви споделяла. Шкафското нещо е наистина пълно с уют, но много така златна жилка в цялата работа беше, че преди няколко години тя е посетила остров Бали и оттам си е купила доста картини. Които картини, някои от тях бяха закачени в апартамента още с предишния интериор, други бяха подредени и тя просто не знаеше как да постави, как да не бяха рамкирани, но ни ги снима и ни го каза и каза много ще се радвам да им намерим място в новия интериор на тези картини. И за нас това беше златната жилка, по която ние тръгнахме, за да изградим този целия интериор и да направим така, че без да се чувстваме в Бали, защото сме в София все пак, нали, много е странно да се пренасяш чак толкова, неестествено в обкръжаващата те среда, но все пак да има едно такова усещане. И всъщност Деси сега каза, че има усещане на Бали този апартамент, а пък още не са закачени картините. Някак си
Ей така, дребен талант на това, че успяхме да направим хем да е леко провансалско, без да е френски прованс, хем да е леко балийско, без да е твърде азиатско. Изобщо много съм щастлива как се оформя финала. Мария си беше купила от някъде едни такива кошници, кошове за нашата страхотна идея за плетени кошове, които да висят над трапезарната маса, в последствие над диваните. И понеже те са с различни... Всеки е със собствен извод. Те са по едно, пък ние искаме да ги съберем в цял полилей от 5 коша с балийски привкус. И нашите приятели от студио Заприяни се съгласиха да свършат тази страхотна работа и сега трябва да дойдем да ги подредим голям, малък, среден, крив, прав. Ще бъде забавно, дори аз не знам какво ще излезне. Но ще ти откъсна главата, може би, ако решиш да го носиш. Да. О, те са гигантически, но ние ще трябва да ги разтворим всичките. Това ли ще трябва? Еми не знам, добре, айде няма. Леле. Може би този трябва да ни е централен. До фугата на ламперията. Добре, аз искам такъв. Добре. Готово, решено. Така, как искаме розетката да си я надучим? Душ, молите се, Боги беше в мен. Вери, Клайд, се притеснявам, че кабела ни не е на центъра на пространството и това няма ли да ни дойде въз малко? Какъв смисъл да ни дойде въз малко? Да не покрие кабела и да не ни се падне по средата розетката. Тоест имаме някаква много голяма дупка там? Не, нямаме дупка, обаче кабела, понеже е изкаран преди един век и гредите са сложени няколко века по-късно. Аха. Кабела не е между двете гради на центъра. А аз искам розетката да е между двете гради на центъра. Тоест трябва да поръчаме от големите розетки на... Ими аз така си мислех, аз гледах едни 25 см. Ами ще поръчам, няма проблем, аз така ли не че всяка седмица ми достатък? 25 или 30, не съм сигурна кои гледах. Защото аз ги гледах тези, които са с 5 дупки. Добре, окей. Okay. Металните черни джиджавки. И на четирите малки ще пуснем дистанционер и ще им пуснеш кава по 2 метра и на място ще ги раздвижим един по-видълъг, по-къс и ще станат нещата. И ще си ги издърпат от розетката. Хай. Готови сме, ще стане много яко. Окей, ли това ли щеш да ме пита? Ами, тя ме пита да отворя, да, че аз си избирам някой декори, като не го пища на живо. И за това. Ми ходихме до Мария Желева да видим Белиста работи там някакви неща и да решим някакви казуси, естествено. И така. Сега кажи ми, моля те, каква история ще разкажем за нашата алпийска приказка в Боровец? Интериорният дизайн, като всяко изкуство, е нещо, което идва от нищото, като че ли, изневиделица. Вследствие на някакво вдъхновение, един художник с едно платно и една четка, уше и така, случайно. В същото време е плод на много труд, много хора въвлечени в този процес и аз така, виждайки някои от готовите вече проекти, си казвам, а, как така стана, откъде се взе, но истината е, че за всичко това стоят много часове, мислене, вдъхновение, чертане. И така, дано днешния ден и това, което ви показах, да ви е вдъхновило, да ви е мотивирало да направите нещо красиво в своя живот или да вземете
решение, което да направи света по-красив. Благодаря ви, че бяхте днес с мен и с моите доверени шкафки. До нови срещи и до следващата неделя в 10. Не забравяйте да коментирате и да харесате видеото и да се абонирате. Чао!